Сигурна съм, че много от вас са си ги задавали някога. Сами ли сме в Вселената или някъде там живее и друг разум? Едва преди месеци въпросът беше поставен за обсъждане на високо ниво в Конгреса на САЩ, а космическата агенция НАСА за първи път обяви, че не може да отрече наличието на извънземни технологии. Тази събота в темата на Нова Запрян Запрянов и оператора Ангел Пешков тръгват из таинствени места у нас, които пазят спомена за необясними феномени. Запитах се, има ли неразказани истории за извънземни в България. Чух за едно малко и китно селце в сърцето на Родопите, за което се носят легенди. Пътуваме именно натам, към село Орехово.